И здравейте хора, аз съм GamerPBG и сега с Тери ще снимам едно клипче Пипи България. Хало. Това е трети епизод и искам да комплексирам за миналия, който беше твърде кратък. Сега ще направим по-дълъг и така. Охо. Ще има снимане, добре. И колко време ще е? Повече от 3 минути. Какво? Предишният ти... Чакай малко, аз не съм ти влизал в канала от... Нема и една седмица. 3 минути клип не съм виждал. Честно ти кажа. О, дълъг кик, найс. Не, ни пипач. Окей, аз ще скачам. Чакай, мамо. Чакам ли? Направо скачи от дупката, аз си замеса. Окей. Здравствуйте. Бак. Чудите се защо пия плошанки. Хома ли? Защото съм си на хома долу в дупката. Не трябваше, ако някой от Пипи България ти види къде ти е след хома, ще кали там като те види на линия. Какво като ме знаеш колко ми дрее? Кой е долу? Бе, остави го на 3 сърца. Един... Мартин ПП. Аз го виждам, ама... А днеска ме убиха чек с Pro тройка. Match Sharpness 4. Fire Aspect 1. И долу, тук вляво ми виждате, дясно поточно виждате киловете и дятовете. Не са лоши. Добре бе, Mediaplay и ония нуб, другия дето са прави джуджа, нещо си виждаш ли го къде е? Чакай, с още съм отишъл там, па да гледам. Не да изкача. Що е? Еми, ония кавал малък, дечкото Жили, там де може да пише, тако е с медията. Медията поне може да играе, а то не може да се го цели краката. Абе, медиа пол е аймбот, бе. Какво само се пренасяте, че не е хак? Личи му, че е аймбот. Той, че е ботор. Той, че не може да играе, не може. Само вика това недобър. Аз какво направя, че може да си играе хака, вие не го виждате. Аз след БГ е пияна. ако е пияна, гол ще се съблица. Съблича. Добре. Так се връщат старите навици. Оп! Кой е там? Добре, здравей. Защо? Добре. Мартин ПППП отново. Уй, колко итеми! Значи, единствените силни хора са... ОМГВ. ОМГ е слаб. Лоп... Чао бика си. Лопер... Плау... ФТБ... Ваката, но той го няма. Или аз не мога го видя. И какво две? И Митко Геймър. Тия са единствените силни играчи в PvP България. Митко е хак. Няма шанс да ме бие с гръб. Нали, така. Гледа, така, бие към стената и ме бие мене. Така те прави да бие тебе. Просто ела някой път в 2:30 през нощта, ако той е на линия, ще видиш. Жалки мишки има в този сервер. Те скачат по 3 в 1, да си айранка. Чакай и ние да изкочим 3 в 1. Да, ти се сетна хома на мен си от дупката. Реши да в... Ама, само ако ме чакаш да направя спитки. Нали аз? Тук си вземе страничка. Отгоре дървено ли е? Къде? Има ли дърва отгоре? Или няма? Не знам, не съм проверял. Аз от миналия ми хом дойдох чак до тука. Час, нали, преди да, грифиха ни над недера холма. Не знам що. Некъв... беше... Некъв война. Семята в... Абе, взимал си човека там, майте ми, нека да си ги има, ние си ги вземем обратно. Както виждате тука,
Знаеш кое е гадното? Сме се развили, имам предвид Iron Key от всекъде. Нали Тук ти му не видите влиза някои дамки. Нали ти не влиза малко време така? Еми аз през това време нафармих 5 прочетворки и... Куйда! Купувам фул меч. Иване и аз купувам фул меч, ама... Нема лора. Аз купувам майка му. Окей, де си? Ела пред... отдолу пред Warp Devil. Отдолу пред Warp Devil, т.е. Тук. Ало! То ице малко те бие губи, иначе сме тем с човек. Виж! Идвай тук, бе. Али, то с GG нещо си, брат, как ще го изчакам женското. Я пъти тук, бе. Опа! Малека ще да те хитна. Ще скачам ли? Аз скачам. О, ти си скочил, бе. Нека го ударих във въздуха и го пребих. Здравей, който и да си тук. Здравей. Опа! Ицем! Убили го? О, какво прикажеш ти, бе? Ицев. Аз съм... Те... Въх Кой е къде? и не види мангус. Ох, Ела. Дръж. тук съм... Ева. Че някой ми не скочи отгоре, майко, аз съм взимал... Сори. Сори. Че само да изфърля кожики. Сега гледаш уния двата бота как ни скачат. Трябват. Медията, както винаги. Бягай. Няма. Скочиха тройка. Двойка. Човек, то как те уби, бе? Еми, няма фарка. Он е хак. Ма сега Фокса тук е. Али, изтай долу. Venom 03, това го чакам да изпие и тогава скачам. Ето, GG 4, имаш 3 минутки. Ето, купнах го е тук горе. Само ми еде пас. Митко геймъра. О, то Митко геймъра, човек, то Митко геймър срещу Килоби, аз ще помогна на Килоби. Venom. Яла, тук е мишка. Какво? Venom е хак. Не ме интересува, Venom е хак. Нема как да гледа настрани и да му удари мене. Точно ти са тук някакви шадери. Садери. 3 в 3. Знаеш ли какво, брат? Знаеш ли какво? Не слушай. Не слушай. Ая бутилки. Така. Аз отивам на лека експедиция догоре. С Благом. Кажи ми, че Редстоун. имаш. От първото ми копкане е Редстоун. Кажи ми, че имаш. Не е торчове. Чакай в уния. Често е тама. Днеска ги намера. Или аз съм слеп, или аз съм слеп. Няма. Как бе, нали съм ти донел... Значи е тука... Ето ги бе, 26 торча нема. Къде бе? Фъргам ти ги в момента. Аз съм по-слеп и от слеп. Ти си по-слеп. Тери. Вика Тери думата. Така, сега. Тери мъдростта. Професионалиста. Само леко така. Чао. С Богом. С Богом, но. Ще взема кирката, ще оттупам и ще ти кажа с Богом. Окей. Да видим как има. Какъв то страп тука, бе? Бро. Чупито стовче. Чупито сторч. Ми ще чупиш като пари, нямаш. Какъв то трап тука, бе? Като пари за цигари. Ти ли си слизал тука? Не съм аз слизал тука. То са завреломишите трапове. Да. Грифият съм, бал съм.
Хълма е напълно защитен от всякакви хакове. Да бе, добре. Искам да кажа, че ако питате да го грейфате... Ако знаеш колко трапа има тука, майко. Аз съм се скрил. Какво си се скрил, бе, бац? Твой скриване? Хома ми е от 3-4 дена, така че... Хома ти да не е от железобетон. Както казах, защитен от хакери. Да бе, добре. Лично вчера пробвах. Влезнах с хак, да видя дали може да трия хома. 2 крачки и го видях от спална. Точно защитен. Ще скачаме ли? Аз ще скачам, защото хората искат да скачам. Иска да има малко екшен. Как килвам. И този път хома е 4, този път ще се върна, знаете ми. Да бе, добре. Ако ще и... Опа, ети дайланка, ети втори умрях. Защото се бих с един много дразнещ. И това е лоп. Лопатата ли бе? Лопер. Вау, фатава. Да е този. Тази грозна чекия. Тази лопата е слаба. Майко, ти си под вода ли ме, мойка? Не, да. Тук ще минат, майката ще минат. Баце, колко къщи има около тебе. Ти наистина нямаш вкус за място за хом. Факи бе. Айде, Ицев. Ицев ме килна. Напиши му, нали, тим бе гей. Нали. What the fuck, зомби сайран броня. Че какво е писал този? Ето две. Свободен ли си? Съвсем имам. Супер Марио. Никакво. Днеска идиш ми не за да ви кажа. За какво не ти? Имам първит ден за PvP. Нещо днеска съм много злаб. Вчера човека бия... тройки бия. Сега Ти си бил силен ли бе? Да, факи бе. GG 224 милиара чист. Мамицата. Бакука. Меля! Рекчете ми. Това не ли е бати хакчето? Просто не мога да разбера как така изведнъж го бия и изведнъж опа. Не оцели. Да, човека е добър, че си е познал Aimbot. Значи не мога ме нацели и изведнъж ме удря. Добре. Остави си ми последните потионки. Не последните да вземем, бе. Бедни сме тука, бе. Ти си беден, бе, ама. Бегай. Козе? Бегай. Ама козе, бе. Бегай. Коза. Точно. Кит старт. Това сега ще ги избие. Изтай. Мама. Копи, кажа, ще я дам годенка. Дай, къде си моето момче? Насрах се. Ще си се годен. Де бе? Не ме цели, окей, ме цели. Кой ме оцели, бе? Уф! Дали? Колко ми наби ти, бе, ти? Жив и здрав. Здравствуйте. Кой е това? Медиа плей ли? Лесно. Шо педал? Кой ма стреля те, бе? Убих! Верно! Убих някакво дъма, само това знам. Дъма с фаер меч. Пазат. Имам болче. Ме интересува кой имаш. Имай хуй, ако искаш. Така. Здрасти, как си? Че видях, че горе скачат. Майко, бегай бързо, бе! Здравей, Иван, YouTube. Майко!
Дроп. Да бе, дроп. Той И ти ме като... уби. Ево та, брат. Добре, то е много глупав. Яде лек преди я скочи. То ли бе? Да. Чек си. Педал, Майко мила. ония. Крочкот. Идва се. Компи. Иван, он има 6 лега. Ко прикажеш ти? Мале, представи ли сега го убиеме. Той жалкият тъй си скача. Какъв му меча? Мечо му е, че, сега ще ти кажа. Нема меч. Ама има една фулка. Колко? Нали е Иван... YouTube. Иван... Пясък. Тук има нещо, име пясък. Как бе? Кой бе? Илан YouTube ли беше? Как беше? Няма никакъв има Ицев, Истал, Иван Не знам, 087 и Иван PvP. Чакай. Едно ван YouTube. 7 лега. Шакнеш 4, Fireспект 1. 7 лега чека има. Кой ти казва? Ти имаш 7 лега, нямаш. Имам един, моквай. Имаш един, имаш ти. Пац. Отдолу стане ненормално меленце. С този Илан YouTube, нали? Левски. Аз съм фен на Левски. И заради това да докажа, че съм Шиман фен на Левски, ще прекъша. Да, и ме бият 3 човека. Кой е? Да Fire Game е толкова слаб, майко. Пъки бе! Толкова си зле Пино. Ако някой са кръсти Пино Games BG, ще го... Пино Games BG. Джогли Уар... Брат, не би. Майко, то ще скача. Кой? Айде, падах на трева. Ей, Веном! Веном е килаура, не дей. Да, он ме бие с... маня си. Ето, зад мене! Защо не? Я ми кажи кои са вътре. Имам инвасини то Веном. Той е долу, нали? Ама он умре, да видиш. Добре. Аре, брат. Правиш потинки. Мокни, бе. Браво те. Мокни. За пръв път. Така, трябва някакъв едж меч идеален. Едж меч. Само си ги фиксна. Фикс. Ау. Заглушавам за една скоро. Оставя си ми някакви потинки. Колко тя? Кажи ми кога скочи долу. Аз съм на път вече... Там. Кажи ми когато стъпиш долу. Пи. Окей. Махни се, бе. Така. Пи. Пия. Хубаво, хома 4 слизам. Добре, долу има даймон като... Омага, то пот на омага. Това ти ли си човек? Не, GG. Познай кой е. GG нещо. И на въз... Да бе, шарк съм много Fireспect 1, шарк не съм. Какъв е този чек и ни бие? Това златно копеленце. Знаеш ли какво? Сега ще кажа. Сега, че тия бокуци ме да разнат. Ти само един прави потунки. Значи, ако не правиш потунки, ще съжаляваш. Мали. Елате всички на спън. Прави потунки. Като съм дошъл да се направя потунки. Окей. Са хора.
Ти какво правиш сега? Изразих се. Ти да не би да изтегли хак. Не. Виж. Е така, хора. Изразих се. Може да изразих. Те чакаме в хола. Не, просто мога да се дразна. Сега ще ми се да гнева. Едж меч някъде. Нямаме меч. Окей, сета. Посаден, иска да му продам. Окей, ще изям един лек, тия два ще си го ставя хова. Хова. 4 отивам долу. Окей. Дай окей. И стан. Ще скърша. Станчо. Але, чек. Легдарката ще ми свърши тъмън. Бих изтъва. Бих изтъва, чек. О, не слаб да, ама... Ама какво взе? Някакъв шарите са, да. И точно прекинах. Айде! Тери, help me, please. Идвам. Къде сте точно? Шареното ли? Да, бързо, че то ще ме килне. Няма. Няма ме килна. Убих го! Истънт идва. Падай. Не, чакай. Бързо бегай, че Истънт ще ти скача. Той вече ми... Не, това е някакъв друг. Айде, Истънт ти скача. Да ми скача, аз легко. 2 секунди ми дайте. Хайде бе, мишки, хайде бе! Летна ли? Да. Але, то къса хълтна. Хо. Окей, брага, Тери. Няма инвасини! Еса. Иде въз... Дай ми шаркне с двойката. Какво? Къде има? Окей. Дръж, къде си? Как? Хубаво е, Тери. Един дъма сета. Окей. 2 секунди да енчна малко. Така. Шарп 2. За мен е експът меч. Така. Не, ремунаха го. Нищо. Damn it. God damn it.
Окей. Малко аз по-енчантни ми бе. И са ми вече. Аз не бех изял лек между другото. Скилнах са в момента. Помога. Теди бад бой. Между другото, за 6 лега не си заслужаваше, ама се изразих. И то лек си го запаза. Аз имам 3 още. Нига. Аз и не съм използвал. Не използвах де, ама имах още един в аванс. Авансата. В аванс бе. Да. Та вика в авансата. Не бе, в авансата. Ти просто после служи Glowstone, става ли? Окей. И аз после да ме изчакаш, защото ти вземи 3 и 3 и аз после ще си взема и 3. А после... Топия вода. Не е вода. Ракия. Там. Че няма си го тъмленга веднага да видя кой има долу. Окей, имам допълнителна спид към стечка. Майко, медията, те териха. Килнах медията. Ако имам хелп, ще бъде хубаво. Чо мъгъл е тука и го убих. Ракия мен, само 200 минути. Окей, Тери, хелп ми. Идвам. Махаш ли са? Апил. Не. Ехо, Тери. Въй, някакъв... Това си ти. На ти малко истън хелтки. За тебе. Добре, имам лек. Не дей, не трябваше. Ама аз човек не мога, имаме... Това ме хелт на педал. GG-то е окей. Дай Теди. Бягай за тебе нека. Ето, това е истън курвата. Така, медият също джойна.
Аз не знам по кой бия. Изтъй къде изчезна. Хелтни ме, пълс, ако имаш хелт. Мерси. Изтая избяга, ама... За мене, за нас, за не! Това Митко Геймър! Вече... Да, ти си с комат и звук. Да, съм битка, нали? Али, махнаха ми съпотсовете. Нига. Нищо. What the fuck? Кой е? Лопа 3 лута, бе, хак. Не е хак човека. Хак е. Братле, с гръб ма бие. Ходи на... Знам. Е. Ама тия шматки викат, че не е хак. Кажи им. Хак, нали? Да. Кажи им. Тъпите шметки ние не верят. Естествено. Спитка и... Аз съм ти оставил всичко така. Окей, аз направо спия, последна вратка, изкачих аз тук, защото 3 лега. Нямам никакъв дъма меч, фак. Вече аз занимах последния. Fuck you, mate. По-скоро Warp Devil. Але, окей, вземах обяд. Аре, Митко Геймър, защо бегаш, бе? Не го би за сега. Защо? Идвам и аз. Он бега колкото да ми изхачи под... Къде е той, къде е? Долу на лад пипи. Къде бягате, бе? Опа! Съм аз. Здравей, друг, който не знам... Това е Иван Пипи, не го би тос. Не го би то. Сега те, преди малко ама убива и да ми вика, но сега те. Умираш. Няма шанс. Де си? Прикриваме се. Здравей. Така, опа. Супер Марио! Марио супер! За тебе! Какъв е? Букука. Медиа плей, нокбак. Ама пак го бутнах. Аз идам ти хелпа. Аз ги бутнах. До един. О. Махнете се, бе. Добре, клирнаха сайт ми. И то се хак. Бързо. Окей, хора, това беше синичко за днес. Сега, че ще взето 3 лега, те ли само да им успя или 2. Всички. Довиждане. Само един ми остана.